това. На армора. На всички. Предполагам, че трябва да разберете какво искам да ви кажа. Че единственото, което е опнато в сървърите е стакването на арморите, нали? Като цяло енчантите са балансирани долу-горе. В смисъл Sharpness 14 ще прави същия демидж като Sharpness 5, само че нали са... Как да ви обясня? Не мога да обясня точно. Трябва да се сети семи. Така цяло това е сървъра спална с 13 въпаса съм, не са дразнити. После ще... може би ще снимам още 2 клипа. Като цяло ми се да подсъкам малко тук. Опис сървърите са за фън, като цяло. За PvP е такива прости да ходите, нали. Всъщност може да си правите и рейчета, ама... Тя знам. Ако се намерите, нали. Пак те тук се намират доста, защото като цяло има много хора, които не играят. Тъпа yes. Или то тук май не можеш тъпа yes, тъпа C. Като цяло, да. Сървър е нов на една седмица. Няма кой знае колко много хора като цяло. И да. Тук има и не като волтници, нали, волтните сървъра и може да си взимате армори. Protection 25, Tor 10. Това е 5 последния армор, който можете да вземете. То се е 26 level Protection, Tor 10. То се е най-добрия според мен за сега. Смисъл, за сега съм намирал този най-добрия от рейд, нали. И като волтните за сървъра ви дава 30 волт токена. Нали, на 1 волт ви дава 15 токена. Имате право на 2 волта на ден. На 24 часа. Волтвате и тук взимате армор, нали, като скачи. И може вземете и също и такова. Weapons. Не знам, що не мисля. Ето. Sharpness 14, като тези дето ги имам. Sharpness 14, да. Bow. Power 10, Flame 10, Infinity 10, Punch 2. Да, 2 всъщност. И като цяло това е сървъра. Аз имам малко токени. Сега ще ви покажа какви айтеми имам. В смисъл, аз не съм играл много. Тук ми е Ender Chest пълен. Догоре. Creeper еговите са ете като за фри. Не като в Ender горе едно Creeper ек 200к. Горе не е палките те си гям като огладния. Стрейн тройки има, това е много яко. Стрейн тройки. Не знам как се правят, обаче с мотот кит. Може и да могат да се правят, но не знам. За сега.